уважаеми гости, сме приготвили бутилка вино. Правото да я раздее по чашите се отрежда на свекъра. Назад да ги хвърляме. Чашите празни. Назад. За щастие хвърлете и не се обръщайте. Хвърляйте. Колкото парченца, толкова щастие години да имате. А сега да подскажем на младите какво е виното на вкус. Горчиво ли е виното? Айде горчиво за младоженците. Рете и на дома и комата да отпият от виното. Лекарът ще им подаде чашите, които е насипал. На здраве за кума и за комата. Куме, какво е виното на вкус? Я се помесипа. Парченца пита смет на своята свекърва. Не за да й запуши устата, а като я види мед и капе на душата. Чудесно! Дами и господа, по стар български обичай, мухка влиза в нов дом и по бяло платно и менци с вода рита. А в менци бял и червен цвят. За първа рожба наречени. Бял за момче, смело! Бял ли е? Мъжко! Сега свекървата ще поднесе младоженците своя кръвта, платното, запечатал първите стъпки на младите като семейство. Съберете платното и го връчете на снахата. Първият дар ви дам, а тя ще го хвърли със своя съпруг в течаща вода за здраве и щастие и дълъг семейен живот. Настроение на всички пожелава ритуална агенция Елит. Весело изкарване. Ще помоля млади булки да се наредят, да видим кой ще хване букета. Има ли желаещи да хващат букета? Хайде, редете се за букета, защото ще го хвърляме. Един път. Да идват още млади момичета. Има ли неомъжени булки?
ucieka, bomba. Zakupa specjalna! Hajde! Bomba. Woda. Szopka, sokowa. Okej. Ale górę. I zakoszą, kurwa, ta, świecą.